господа, е Валери Сяров, футболист на Панчестър. Сяров, как изиграхте този матч? Низи. Колко гола вкарахте? 11. Как беше този съперник? Труден ли беше за вас? Беше. Бяхте ли нещо недоволни от съдийството? Да, отпедиха ми един гол. Защо? Защото аз карах, пуснах си топката, бих и вкарах, ама то стъп съдия каза няма гол. Какъв е следващия ви матч? Срещу кой ще се изправите? Чочковиц. Матчът ще е в събота в 2 часа отново. Даже може и в 3 часа ще видим точния час. Точно на Shell Arena. Какво ще очаквате за този матч срещу Чочковици или Dead Killers? Дали ще успеете да победите този съперник? Ами ако са отбори си ми се включат мозъка, мисля, че ще победим. Добре, благодаря за тези отговори. Успех за всички матчове. Виждаме.